Здравейте, вие сте The Best Gamer TV, аз съм Левски Forever 1914 Best, казвам се Краси и ще ви представя играта Tom Clancy's Splinter Cell Chaos Theory. Това е една индивидуална игра, тук нямате партньори, трябва да работите сам, да преценявате добре ситуациите, така да се каже една страхотна тактическа игра. По принцип някой може да играе и по-добре, аз не съм много добър на нея, но то ще си проличи. Тук сега има един епизод, така да се каже. Много дълъг ще ви се стори. По принцип аз си минавам бавно и тактически играта, но вие нямате никакъв проблем да почнете да стреляте, имате оръжия. В случая това са пистолет, граната и автомат с 3 режима на стрелба. Вие сами си избирате. Аз съм започнал с 90 патрона. Там ви дават 3 варианта на избор. Вие сами преценявате кога ще ги изхарчите, но гледайте, ще оставите повече, защото никога не знаете кога ще ви потребват. И сега ще ви покажа как можете да минете първата без да харчите нито един патрон. Този сега ще го изчакаме тук. Да се разделят двамата. Може да взимате предмети, да ги хвърляте по тях, да ги заблуждавате с това, да свиркате. Много ефикасни методи има. С скръла на мишката регулирате скоростта на вашия човек. Преценявате, разбира се, скоростта, защото ако се затичате много бързо, то ще ви чуят, ще се обърнат и ще стане напечено. Затова ви препоръчвам средно тичане. Ето сега ще видите как. Катервате се. Забързваме леко. В гръб, с левия бутон и той е долу. Тук вече можете да се затичате. Сега смятам да използвам тук вече оръжието, защото не ми се чака да го издебнем и този. Тук има едни, които трябва да ги сканирате, така да се каже. Ще спрем тази машина да не учи. Тук сега има още един, който трябва да убием. Ей, не искаш да умре този. Цъкаме пак да сканираме. И отиваме да приключваме първата мисия, която по принцип е доста дълга. Разбира се, това зависи от това как вие я изиграете. Ако решавате само да убивате враговете, т.е. терористите, може да я преминете и за 5 минути. Ето сега ще се опитам да ги заблудя с този предмет. Нещо не иска да се заблуждават. Много са смели явно. Този така или иначе вече ще бъде мъртъв. Няма смисъл да се хуквате да го спасявате, да излизате на стрелба. Просто чакате вашия момент. Сега ще се разделят, един ще дойде и ще трябва да го елиминирате, след което и другия е лесна задача. Забравя да ви покажа, в случай, че с първите влезете в битка и ви вземат от кръвта. Ето тук има аптечки из картата навсякъде и можете да ги използвате. Ето сега чувам вече, че един ще идва насам да провери ситуацията. Ето този каза, че ще дойде да провери. И сега ние смятаме да го издебнеме. Пускам скорост на макс. Няма да рискувам да ни види. Ето, тихо, никой не чу. Този видя.
Ето за това ви говорех. Една грешна стъпка и ще си имате сериозни неприятности. В случай имах късмет, че бяхме под ъгъл и успях да го убия. Отвързваме този. И продължаваме напред. Можете да гледате под вратите с оптик кабела. Тук вече е много забавно. Трябва да отвориме вратата. С натискането на USA и D се прави този номер. Отваряме. Леко забавяме темпото, за да не бъдем чути. С бутоните от 1 до 3 има различни видове наблюдение. Ето това е топлинното, както виждате. Сега ще го използвам, за да видя къде е и ще се промъкнем тихичко, за да го убием. Сега се връщаме, защото ще дойде и другия да провери какво става с партньора му и защо го няма. Ще го изчакам тук обаче. Сега го изключваме, вече знаем, че идва. Ставаме. Тук обаче този нещо попречиха ми тези пердета, да кажем, да го нападна по-бързо. Все пак добре се получи. Притичваме напред. И сега тук си имаме работа с двама, които този път смятам вече да убия, защото не ми се чака. Аха, видяхме го къде е. Готов е. Тук пак има от тези кашони. Не бяха тука. Много е важно, ето тук особено в този участък, много тактически да подходите, защото един спи, другия е седнал на стол. Едно грешно движение и много бързи реакции ще ви трябват. Приближавате се, хващате го задължително и след това го убивате. Другия спи, не помръдва, ще има едно брутално убийство, да се кажем. Готов е. Клъцнахме го. И сега ще ви покажа как да използвате аптечката. Елементарно е, с Space се отваря и просто той взима и набарва нещо. Ракийка или не, важното е, че помага. Тук си взимаме малко амуниции. И това е от тук. Продължаваме нататък. Вече съм почти на края на мисията, преполовихме я. Препоръчително е да използвате топлинния сензор, защото ако някъде не забележите нещо, той ще ви го покаже на момента. Има също така уреди за нощно виждане, ето активирам го. В по-тъмните места е идеален. А тук този, ето този, нямаше да мога да го забележа лесно. Добре, че беше нощното виждане, да го видях с него. След това го видяхте и на топлинния сензор. Бавно, тихичко, без да бързате, няма за къде, минавате зад него и след това е лесна плечка. Тук има сега един компютър, с който ще трябва да си поиграеме. След да отвориме 3 съобщения. Сега ще го изключиме. Разбира се, вие сами решавате как ще процедирате в играта, дали ще ги чакате, дали ще действате направо. Аз по принцип препоръчвам да сте по-търпеливи, за да не ви се налага да стреляте и да харчите много патрони. Ето аз вече имам 32. 60 имам. Този не умря от раз, както очаквах. Единия обаче го убих. Други слезна някъде надолу.
този умря ли? Не, просто се хвърли за заблуда. Има още един тук някъде. Обаче смятам да превключа на пистолет. Ето за това ви говорех. Много бързо, няма да усетите кога вече няма да имате патрони. Този тук. Майсто успеем и без да харчиме. Да, докато се обърне, вече му беше късничко. И сега смятам да мина по краткият път, само да видя къде беше. И си спестявате голяма част от ходенето по него, нещо обаче май го подминах. Няма значение, ще го минем по дългия път. Ето тук трябва да има един по принцип. Вече сме до фарът, в който се развива действието. Ако не можете да се прицелите, сменяте, докато не виждате. Не, ако не може да се прицелите, ако не можете да го видите хубаво, за да се прицелите в него, просто активирайте някои от режимите, с които можете да се убедите дали сте го убили или не. Тук повече няма, следващия е вътре чак. Играта е наистина интересна, има много извинете, режими на игра. Отваряме тук тихичко. Приклякаме, промъкваме се, забързваме леко. Може да го разпитвате тук. Аз разбира се не виждам никаква полза от това и затова просто го убиваме. Този май не го убихме, само го нокаутирахме, няма значение. Отиваме за да завършим мисията. Използваме аптечката. Тук по принцип се показва и колко съм слаб, защото последния път, когато изиграх първата мисия, това беше отдавна, едва не ме убиха. Не можех да го издебна въобще онзи, стреляме направо. Сега ще се опитам вече по-добре да го изиграя. Не го виждам къде е обаче. Ето го. Какво да се прави, ще го стреляме. Той сега и в гръб, ето. Видяхте. За малко пак да се изпатя от този. Но определено ми беше по-лесно от миналия път. Това е мисията. Изключвате фара и цъкате Call Extraction и това беше първата мисия. Надявам се да ви е харесало и приятен ден!